Само два месеца след като Шесела и Обзор гласуваха за отделеното си от Несебър в нова община, сега е насрочен контрареферендум. Жителите на Баня, Паницово, Емона и Козница твърдят, че решението е политическо, а не економическо. Цитирате становище на бившия регионален министър Петя Аврамова. Някои от условията за създаване на нова община, съгласно член 8 алинея 1 от Закона за административно-териториалното устройство на Република България, не са изпълнени поради демографски, комуникационни, социално-економически причини. Виждаме, че икономически няма да може да съществува тая община. Или много трудно ще съществува. Сега Обзор няма никакви проблеми. Обзор има три големи проблема, които проблеми са на необщинско ниво. Те са на държавно ниво. Предпочитаме в ситуацията, в която живеем в момента, която е доста несигурна, глобално, да заложим на сигурност. Всичко останало ни се струва абсолютно безмислен риск. Имам наши хора, които работят. Всички в Слънчев бряг се работят. Работят в Обзор няма. Никой не е отшел до сега да работи в Обзор. В някои от селата живеят под 10 души и не мислят, че Обзор ще се грижи по-добре за тях. Най-богатата община в момента, която може да задели някакви средства, било то и минимални, за поддържане на някаква инфраструктура. Защото инфраструктура в това село за 7 човека никой няма да направи. Според юристи не може да бъде насрочен нов референдум по един и същи въпрос в рамките на 2 години. 119 човека от тези села казаха, че не желаят да дойдат в община Обзор. Но реално се провери общ референдум, който показа убедително с 74%, че хората желаят да се отделят от община Несебър. Сега не може през 2 месеца и половина да се правим референдуми. Сега на ход е областният управител, който трябва да прецени дали решението за насрочения контрареферендум е законосъобразно. Все още няма и указ на президента за образуването на новата община. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.